Протестните действия се организират от Синдиката на служителите в затворите във Враца. Напълно ги подкрепят и от дружеството във Врачанския затвор. Служителите на местата за лишение от свобода настояват за диалог с министрите на правосъдието и на финансите. Те искат от бюджет 2012 да им бъдат осигурени пари за финансово обезпечаване на допълнителни дейности, каквито са изпълнението на наказание, пробация и задържане под стража. Преговорите с двамата министри ще бъдат и за увеличаване на социалните плащания на служителите в дирекциите изпълнение на наказанията и охрана. Индексация на плащанията не е правена повече от 10 години, поясняват от синдиката във Враца. Други причини за срещото напрежение са липсата на ясна политика по отношение на наказателно-изпълнителните органи, липсата на връзка между отпусканите от държавата средства за издръжка на системата и реално необходимите за нормалното им функциониране. Като причина за недоволството е изтъкнато и незачитането на трудовите и социални права на служителите, включително и проявите на груб антисиндикализъм и незачитане свободата и правото на сдружаване, непрозрачност и непрецизност в кадровата политика по места, както и липсата на прозрачни процедури на обществените поръчки за доставка на униформа на облекло и обувки. Протестните действия са плановани за 10 юни. Решението за организирането на протеста беше взето преди няколко дни на заседание на управителния съвет на синдиката. Ако протестът остане без ефект, действията ще продължат с всички форми, разрешени от закона, потвърдиха представители на синдиката от Врачанския затвор.